Официално здравейте, мили момичета! А, Днес с Алекс ще си говорим за как да създадем успешен онлайн магазин, кои платформи да изберем, как да управляваме идеите си и да ги превърнем в успешен бизнес и в успешни продажби. Срещата ни днес е част от тази годишната ни инициатива Маратон по женско лидерство и предприемачество, която достига безплатно до вас благодарение на подкрепата на партньорите ни от Сарита Плюс, на които сме изключително благодарни. Преди да започнем разговорът с Алекс, нека ви я представя. Алекс Миладинова, освен мой приятел, партньор и човек, с който работим и се познаваме доста отдавна, е изключително интересен профил за мен и аз за това съм много щастлива и горда днес да я срещнем. Алекс е едновременно веб дизайнер, който означава, че е доста креативен и визуално ориентиран човек, и програмист, което съчетава аналитичното мислене и техническото изпълнение на всички тези идеи. Освен това има над 12 години опит и преподава в УНСС по теми, свързани с електронната търговия и ролята й в веригата на доставки. Така че днес с Алекс ще си говорим и много за доставките, логистиката и спедицията на онлайн магазините. Магистър по икономика със специализация в стопанска логистика и управление в веригата на доставки. Алекс, преди да започнем днесния ни разговор, искаш ли да ни разкажеш малко повече за това как започна всичко? Как изобщо избра да се занимаваш с тех, с уеб и с програмиране? Здравейте, много се радвам да се включа в тази общност. Благодаря ви за поканата. Реално нещата се случиха много естествено, тъй като във времето, в което започнах да се занимавам, това не беше актуално, модерно и не беше тенденция. Тоест за мен това си беше хоби, така, странична дейност и любопитство. В голямата си част действително съм самоука, т.е. просто отворих един софтуер като част от офис пакета. Мисля, че вече го няма, казва се FrontPage. И започнах да правя експерименти, да уча основите на HTML, на CSS и съответно търсех вариант това, което излиза във вид на код, да изглежда и добре. И въз основа на комбинацията от двете, достигнах до идеята, че освен да работи добре нещо, то трябва да изглежда добре, за да вдъхва доверие и всъщност хората, които биха го ползвали, да му вярват и да им бъде удобно. Така че може би това е основата на този интересен профил. Учейки математика в основното си образование, след това минайки в икономически профил, съвсем съзнателно избягвах техническите специалности, защото исках просто да уча по-различни неща, които да могат да се комбинират в последствие. Просто така ми беше идеята. В логистиката попаднах, така да се каже, малко или много случайно, но на практика виждам колко много основите и правилата в нея могат да се прилагат във всяка една сфера на бизнеса. Тоест там има едни основни правила, които можем да приложим във всяка сфера на дейност, включително и в ежедневния си живот. Така че намирам просто как да използвам всичките си знания постоянно. Аз може би таки момента да споделям защо избрахме с теб изобщо да си говорим за онлайн търговия измежду всички интереси и неща, с които се занимаваш ти. Аз бях много впечатлена да прочета статистиката и да разбера, че в Европа, макар 2/3 от приходите в частния сектор да идват от малките и средни предприятия, така наречения малък и среден бизнес, едва 17% от тях всъщност продават стоките и услугите си онлайн и само 8% от тях реализират трансгранични продажби, т.е. възползват се от това, че сме в Европейския съюз и всъщност можем да разглеждаме Европа като един много по-голям пазар. Защо според теб се случва така? Защо според теб малкият и среден бизнес все още не само не е дигитализирал продуктите и услугите си, но и не се възползва от възможността да продава онлайн?
Тук би го разгледала в две направления. Едното е глобално, да го наречем, другото е каква е ситуацията в България. Сега и в катедрата по логистика сме правили проучвания във връзка с техническите познания и чисто дигиталната култура и умение. И всъщност всеки път изследванията показват едно и също. Липса на такива. Много бавно темпо на развитие, обучение, въобще надграждане, както у ръководния персонал, така и в самите наети служители. Всъщност това е една от основните причини за мен да не се реализира толкова често идеята, въпреки че живеем в дигитална ера и нали, всичко се случва онлайн. По отношение на самите трансгранични продажби, много често това е свързано с сложността за навлизане на нови пазари, защото, както знаете, има местни законодателства, освен глобалните, които са на ниво Европейски съюз, да кажем, щатите си имат особености, също като пазар. И на практика малки и среден бизнес много трудно може да отдели ресурс, за да се запознае и да започне да ги прилага тези изисквания. Разбира се, недостатъчните инвестиции в технологии и маркетинг също са така доста важни. А в малкия и средния бизнес често финансите не достигат. Сега, специално за глобалния пазар, гледайки ситуацията, там има и една конкуренция от големи платформи, като Amazon и eBay, които на практика всеки от нас може да започне да използва като търговец и то без да прави големи инвестиции. Тоест, това са места, на които много от нашите конкуренти потенциално биха били представени с минимални ресурси. Тоест, ние ако излезем на такъв пазар с собствена платформа и представяне, ние се конкурираме с всички тях едновременно. Това е доста трудно погледнато в глобален мащаб. Сега специално в България ниското ниво на дигитализация, по данни на Европейската комисия, нали, има и един DES индекс се нарича. България традиционно си е в дъното на тази класация. За съжаление, имаме достъп до дигиталната среда, имаме достъп до технологии, но все още нямаме интерес или не е достатъчно голям, така че да ги използваме като потенциал за развитие на бизнес. Тоест, по-скоро търсим забавление и запълване на свободното време. За съжаление, много фирми дори нямат базов вебсайт, който просто да представи компанията и това с какво се занимава тя. Какво става, нали, да има онлайн магазин с всичките функционални възможности, които те предоставят, съответно законодателните изисквания да бъдат спазени и така нататък. Сега в България има и още една така национална черта, нали, липсата на доверие и навици на потребителите. Все още мантрата ръка да пипне, око да види, продължава да съществува. Тоест има едно много голямо недоверие при онлайн търговията. И то много често произлиза от това, че самите потребители са склонни да злоупотребяват и очакват същото нещо да получат и от търговците. Нашата любима тема с теб, като работим по онлайн магазини, е наложения платеж нали, мантрата. Да, така е. Със сигурност трябва да го спомена тук. И аз наистина си взимам това, което казваш за законодателната рамка, защото докато говореше, се сетих, че за Германия, например, ако ти регистрираш бизнес, си задължен да имаш уебсайт. И си задължен в уебсайта, който публикуваш за твоя бизнес, да посочиш задължително ДДС номера и административните всъщност координати на фирмата, за да могат потребителите, които искат да научат повече за твоя бизнес или купуват твоите продукти и услуги, да могат да те проверят в търговски регистър. Никога не се бях замислила за ролята на държавата, всъщност за дигитализацията на малкия и средния бизнес, но със сигурност си давам сметка, че най-вероятно това също играе своята роля, затова все още да изоставаме в това перо. Като си говорим за дигиталните умения и познания, искаш ли да си поговорим за техническата страна на нещата и избора на платформите и повдигна темата с това, че можете да си направите магазин в Амазон, бързо, лесно и чисто.
Или да си изберете да развивате собствен бранд и да се конкурирате с платформи Amazon за външни пазари. Но въпреки това, нали, на пазара има платформи като Shopify, като WooCommerce и всички мои любими. А искаш ли да повдигнем малко завесата за преимуществата и за недостатъците при избора на различните платформи? Да, това всъщност е една от най-често така дискутираните теми, включително и на лекциите, които правя. Всъщност как да изберем подходяща платформа и въз основа на какво да стартираме един онлайн магазин. Дали да е само идеята, дали да бъде конкретен продукт и така нататък. Има много възможности за избор на платформа. Всяка има естествено преимущества, има недостатъци. Всичко зависи от създателя на бизнеса и какви са неговите цели. Нали, ясно, че основната цел би следвало да бъде да продава. Но обикновено за една бизнес идея има история, има опит и това нещо често следва да бъде заложено и да бъде представено. Като техническо решение, естествено, много зависи какви са уменията на собственика, т.е. той какво би могъл да направи сам, дали ще има нужда да наеме услугата от фрилансър или компания, която предлага и съответно как ще се справя с поддръжката в последствие. Сега тук обикновено разказвам за видовете платформи, като open source продукти, които са най-често използваните, като WooCommerce и OpenCart, да речем. Както и тези... Какво е open source? Върни една крачка назад. Какво е open source? Open source е софтуер с свободни права за ползване под лиценз, задължително за безплатно ползване. Интересното при него е, че всъщност всеки продукт и надбавка, която се произведе за този основен софтуер, следва да бъде лицензирана под същия лиценз. Има правила за използването му. Нали, в основата е това, че е безплатен, но на практика има и други неща, като това, че всяко производно от него следва да бъде със същия лиценз. Има два основни такива лиценза на пазара. WordPress като CMS система, основна, на която се движи WooCommerce магазина, всъщност е такъв продукт. OpenCart по същия начин, т.е. може да си ги свалите напълно безплатно, да си ги инсталирате на собствена сървърна среда и да започнете да ги използвате както искате, когато искате и за каквото ви харесва. Може би само да вметна, че преимуществото на open source платформите е, че много програмисти всъщност са в състояние да работят с тях, което е различното, ако примерно собственика на бизнеса избере да си разработи негова собствена система, на която да се движи самия онлайн магазин, което доста често го ограничава да работи с екипа, който е разработил онлайн магазина. Нали така? Да, точно така. Другата основна възможност е да се наеме такава услуга. Това е, да кажем, Shopify като вариант. Има CloudCart, има GombaShop, който е български вариант и доста други, за които на практика се плаща месечен абонамент. Получавате цялостната услуга като готова конфигурация, която може да си настроите самостоятелно. Сега големия минус за мен в тази система е, че докато плащаш, имаш магазин, в момента в който спреш да плащаш, вече нямаш. И то не просто магазин, ами нямаш достъп до данните, които си събрал във времето на работа. Тоест тук трябва да си готов да плащаш колкото ти кажат и когато ти кажат, за да запазиш тази структура и да го използваш като услуга. И много често тук препоръката ми по-скоро е в посока на това, когато валидираш идея, продукт, тогава да използваш такава услуга, защото много бързо и сравнително ефтино можеш да навлезеш на пазара, за да тестваш. Вече след като валидираш идеята и окончателно решиш, че ще се занимаваш и ще го развиваш като дейност, тогава следва да потърсиш варианта с собствена разработка, т.е. имаш собствен екип, доверен човек, който може да го прави или го прави самостоятелно, или да минеш на open source решение, което ти дава същата гъвкавост, просто защото
общността, която работи с open source решенията, винаги е достатъчно голяма и дори да не си доволен от даден специалист или екип, можеш много лесно да ги смениш с други и да намериш онези хора, с които ще се чувстваш комфортно да работиш. Така че нетия онлайн магазин е чудесно начало с малка инвестиция за валидиране на идея, но със сигурност в даден момент трябва да решиш дали постоянно ще занимаваш това, ще го развиваш, за да може всичко да бъде при теб, да зависи само единствено от теб. Тъй като, за съжаление, и в България, и на други места, просто се наблюдава една нелоялна търговска практика с постоянно товарне, най-често на цената. Въпреки че не получаваш нещо, кой знае какво ново, но така или иначе таксите се Аз повишават. мога да разкажа история, защото тази история с те последния път на по коктейли обсъждахме. За дамите, които не ме познават, аз се казвам Ивелина Атанасова Генчев, съосновател съм на Women in Tech България, а в реалния си живот работя като бизнес и маркетингов консултант. Последния път, като се видяхме с Алекс, обсъждахме точно една такава тема. Българска софтуерна компания предлага онлайн магазини на големи компании, стартираща цена 2000 лева, да речем, при средна цена на пазара за магазини от този мащаб, примерно в порядъка на 35 000 лева. Клиента е изкушен от изключително ниската стартова цена и инвестиция, прави магазина, плаща много пъти по 2000 лева, но това е друга тема. И стигаме етапа, в който той работи само с една платформа, само с една система, ограничен до съответната софтуерна компания и започва да получава оферти, в които подмяната на лого и да речем цветова палитра в уебсайта, нещо, което се прави за буквално 5 минути, е ценообразувано в порядъка на 6000 лева без ДДС за 25 работни дни. Смяна на линкове, нещо, което се прави за 15 минути, хайде да речем, с редиректите е ценообразувано като 650 лева без ДДС с 15 работни дни доставка на услугата, което няма проблем. От гледна точка на бизнес развитието на софтуерната компания, абсолютно оценявам, че сме свободен пазар и че всеки може да го организира както трябва, но повдигаме темата, защото при добро планиране на бизнес развитието трябва да бъде премислено така, че развитието на вашия бизнес и на вашия онлайн магазин да не зависи от една компания и един екип, които може да влязат в ситуация, в която с това се злоупотребява. Пак казваме, съдейки от опит и реална случка, реална история на българския пазар. Буквално преди 6 месеца се развива цялото нещо. Общността на WordPress и Open Source платформите, които Алекс коментира, са някакви стотици хиляди души. Само в България, световен мащаб, най-вероятно са милиони девелопери. И това е причината, поради която може би за малък и среден бизнес open source решенията всъщност не са никак лош вариант и инвестиция. На какво трябва да обърнат хората внимание още, като си избират изобщо платформата? Защото проблемът с онлайн магазините е, че не е точно днес си избираш една платформа, утре си избираш друга платформа, трети ден си избираш трета платформа. Това, което говориш е ти за тестването и валидацията. Пак трябва да е някакъв процес, който продължава колко месец, 2-3. И след това може би трябва да вземеш решение какво да избереш и как да го вдигнеш този магазин, защото прехвърлянето на платформа и прехвърлянето на онлайн магазин може да бъде и сложен и труден и скъп процес, нали така? Да, точно така. Наистина може да бъде сложен и скъп процес с оглед на вече въведените данни, събраната информация като статистика, данни за поръчки, ако има вече осъществени интеграции с доставчици и с подизпълнители. Обикновено за мен валидацията на дадена идея може да трае между 3 и 12 месеца. Тоест, ако в момента стартираме, би следвало следващата година, април-май месец, да сме решили
окончателно дали ще развиваме тази идея и да вземем решение как продължаваме с онлайн магазина. Т.е. ако сме започнали с нета услуга, да преценим в този момент, т.е. 2 или 3 месеца преди изтичане на този едногодишен период, дали ще продължим да го развиваме и в каква посока. Т.е. дали търсим растеж и развитие или това, което сме постигнали, ни удовлетворява, да кажем, защото това е странична дейност или нещо допълнително, имаме други основни канали за продажби. Т.е. можем да си позволим да продължим да плащаме тези месечни такси, защото да кажем чисто баланса между приходи и разходи само за онлайн магазина е в наша полза. Нали, пак имайки едно на ум, че доставчика на услугата винаги може да си повиши цената, винаги може да иска допълнителна такса за нещо. Да кажем, това беше много типично с промените във връзка с поверителността и личните данни по отношение на използването на бисквитки, които го наложиха. Имаше отново такива нелоялни практики в една от тези услуги в България. В резултат те загубиха много голяма част от клиентите си, просто защото имаше една необоснована такса за нещо, което се прави за 5 минути отново, по аналогичен начин. В общи линии с всяко следващо нещо, което чисто нормативно се изисква, платформата ще отговори, ще го разработи, след това ще взима необосновано висока такса, просто защото е търговец и има желанието да печели повече. Тоест това се получава малко или много като извиване на ръце и изнудване на търговците. Така че ако сте готови да го приемете като възможност, може да продължите да работите с тази платформа. От друга страна, може да минете и към open source решение, което би следвало да е следващата логична стъпка, за да може да имате целият контрол и решение за развитие на онлайн магазина във ваши ръце, според вашия бизнес, като процеси, като стратегии, като основни цели. Вече следващата стъпка, която би била след доста повече време, просто защото пазара изисква такова развитие и наблюдение в по-голям период от време, следващата естествена стъпка е да се мине към абсолютно персонализирано решение, което да бъде направено за вашия бизнес. Обикновено това са най-големите търговци. Ива много обича да ми дава примери с разни големи онлайн магазини, как са го направили, защо са го направили. И винаги си говорим, че да, то изглежда много хубаво, но всъщност какво стои зад този начин на избор на доставка или начин на плащане. Нали, не са просто 2-3 кутийки там на чекаут процеса, ами една доста по-дълбока интеграция и връзка цялостно с системата зад магазина и най-вероятно с софтуер за управление на бизнеса, където тези данни са заложени и са необходими за последващи стъпки и обслужване на клиенти. Дай да обясним на момичета, като кажеш, Ива най-често ми го дава. Значи аз реагирам като типичния клиент. Харесала съм нещо в някой онлайн магазин, как изглежда, затова след малко ще си говорим за дизайна. Обаждам се на Александра и казвам, Алекс, че виж колко хубаво са го измислили хората, дай да го направим така. И Александра ми казвам, те хубаво са го измислили, Евелина, обаче те тук тия всичките съобщения, кутийки и неща, които се появяват, нали, не са просто 3 красиви кутийки, отзади има сигурно 15 функционалности, които са вързани, които ние по принцип можем да направим, но въпросът е струва ли си инвестицията на фона на парите, които се очаква да изкараш от цялото това нещо. Така че просто паркирам само за една секунда отстрани това с дизайна. Искаш да дадем някакъв много общ диапазон, защото ние говорим, че наемането на магазин има своите преимущества, нали, разработването на open source. Други, може би трябва да маркираме някакви много общи цени, затова средната наемна цена. Първо да обясним, че има най-общо 3 типа магазини. Магазини тип продаваме до 10 продукта, нали, магазини, които са до 100 продукта, до 500 продукта, над 2000 продукта и нали, 200 000 продукта. Тоест не можем да сравняваме ябълки и круши. Това е много важно да го коментираме. Не можем да кажем и нали, че малък и среден бизнес, ако примерно са над 2000 продукта, защото те може да имат много продукти, всичките да са тип AliExpress, да не правят нали, велики обороти и пак да са малък и среден бизнес. Тоест, когато се коментира онлайн магазина, аз като човека маркетолог нали, връщам една крачка назад, че наистина трябва да се
сложат целите, т.е. на каква наценка се работи, колко пари ще се инвестират, колко пари ще се инвестират за разработката на онлайн магазин, защото дали разработката на един open source магазин не е безплатна инвестиция, тя започва от колко най-евтиния магазин, колко може да струва. Алекс, някакви много груби цифри да кажем. Ами много зависи от къде ще вземете оферта, защото съм виждала предложения и за 500 лева, да кажем, което обаче така не ми звучи много Много сериозно. сериозно. Да. Да, може да намерите, да кажем, и за 3 до 5 хиляди лева, може да намерите между 10 и 20 хиляди. Просто много зависи от човека или от екипа, който ще ги прави, когато говорим за open source решение, което ще бъде кастомизирано и направено специално за вашия бизнес по вашето задание. И най-често това зависи от експертизата и опита, който има въпросния екип, защото естествено, когато имат повече опит, знания и вече са го правили десетки пъти, естествено, че ще търсят по-висока цена, защото ще могат да ви гарантират резултат и след последващо развитие и поддръжка. Ние може би по-натам в разговора ще си говорим за това как Да, се може избират. би трябва да кажем, че е добре да се вземат няколко оферти. Аз бих препоръчала да се избере средната, не най-високата, не най-ниската, нещо, което е по стратата, и също така бих препоръчала да се търси доставчик, който предлага гаранция, защото обикновено, когато се разработва нов продукт, дори да мине през периода на така нареченото дебъгване, изчистване на технически грешки, които винаги съществуват в техническите продукти, сериозните екипи предлагат, примерно след това, някакъв гаранционен период, в който си ги отстраняват без това нещо да се таксува. Това, което исках да коментирам, е, че обикновено наетите магазини започват от цена, не знам, примерно на 100 лева на месец. Нали, първоначалната инвестиция е абсолютно несъпоставима. В един случай трябва да сложиш на масата, нали, 10 000 лева и да изчакаш примерно поне там един месец, 2 месеца, зависи колко е голям магазина, за да бъде разработен. В другия случай вкарваш 100 лева и реално на следващия ден имаш онлайн магазин и можеш да продаваш. По отношение на рисковете. Заради това го коментирах и затова се върнах на една стъпка назад. Искаш да си поговорим за дизайна. Другото ми любимо, като каже клиент, че иска нещо да е красиво, или моето любимо задание да е вау. И започваме да се опитваме да търсим къде е границата. Красивото е доста лично възприятие, но когато говорим за онлайн магазини и ролята на дизайна в онлайн магазина, може би красивото се измерва не просто с цветовете и с картинките, с това дали магазина продава в крайна сметка, или така нареченото потребителско преживяване. Нещо, което ти си добра. Така че... Благодаря. Дизайнът не е украса, както сме си говорили много пъти. Дизайнът може да се използва като стратегия, като, нали, основната му цел е да улесни, да стимулира клиентите, потребителите на магазина да направят основното действие, за което ние всъщност ги каним там, да купят. Красив дизайн може да означава повече продажби, естествено, но е важно да се планира правилно. С оглед на чисто визуалната яснота, така че да води до доверие и спокойствие, например. Т.е. добре структуриран сайт с достатъчно бяло пространство, четливи шрифтове, подредена информация, създава едно усещане за сигурност и доверие при първоначалния поглед на клиента. Особено в случаите, когато клиент влезе за първи път в един сайт и трябва в рамките на 3 до 10 секунди да вземе решение въобще ще остане ли в него, какво става за това дали ще пазарува и дали точно този продукт е неговия. Така че прекалено много цветове, картинки, ефекти по-скоро биха довели до объркване, биха натоварили чисто визуално човек. А когато говорим и за по-възрастна аудитория, чисто като знания и умения в технически аспект, защото все пак има и такива таргет групи, тогава необходимостта това да бъде лесно, чисто и просто е изключително важно, за да имаме успех. Защото все пак и продуктите много често са насочени към паралелни възрастови групи и там е важно да вземем предвид това, което ще накара този потребител да се чувства спокойно и да бъде в свои води, така да се каже, да разпознае продукта като свой и съответно да го поръча. Сега ти спомена за потребителското
преживяване. То най-често се характеризира с това колко бързо и лесно можеш да стигнеш до самата поръчка в онлайн магазина. Тоест да нямаме множество менюта, подменюта, категории, бутони, изкачащи прозорци и така нататък. Тоест да можеш с 2 до 3 клика ти да стигнеш до страницата, в която си оставяш данните за доставка и изпращаш поръчката, основната цел на магазина. Тоест, тук ни е нужно да имаме едно ясно меню, да имаме една логично подредена стъпка по стъпка като процес, добави в количката поръча или директно има поръчка, когато говорим за по-малък каталог. Да има лесна форма за плащане, т.е. да е ясно веднага на клиента как може да плати, как да си въведе данните и естествено едно от най-важните неща е сайта да зарежда бързо, защото никой няма търпение да чака, да гледа ни там въртящи се картинки и да очаква да види нещо. И сега като си говорим за това как работи и колко е бързо, тук е много важно да спомена, че мобилността на сайта е най-важно. Особено в някои сектори в момента над 90% от трафика е в мобилни устройства. Тоест, ако нямаме добра мобилна версия, това потребителско преживяване просто ще бъде загубено и дори да имаме посещения чисто и просто да гледат каталог и да четат за продукта, то тези потенциални клиенти никога няма да ни станат такива, защото не могат да се оправят с компонентите и визията на сайта, па и мобилните устройства. И естествено, пак говорих си за дизайна, тук по-скоро следва да се фокусираме върху продукта, а не върху неговата украса. Тоест, дизайнът трябва да го представи по най-добрия начин и да подкрепи продажбата на този продукт, а не да го закрива, да не го представя ясно и така нататък. Тоест, тук би следвало всеки елемент да отговаря на въпроса, помага ли това нещо клиента да реши да купи. Тоест в някои случаи не са ни нужни въобще банери, да кажем. Ние имаме нужда от снимки и от булети с най-важното, което е ценно и което ще реши проблема на клиента. Докато ако сложим там 7 банера с отстъпки, с последен момент за покупка и прочее, и това по-скоро би довело до объркване и би го отказал от тази. И естествено, психология на цветовете и поведението. Тук много обичам да си говоря и с клиентите, защото някои хора много си обичат едни цветове и казват, това си е моята цветова палитра, аз така си го виждам. На мен така си ми харесва. Въпросът е дали целевата аудитория, този клиент, който искаме да купи, всъщност ще го припознае и дали ще му хареса и на него. Тоест, какво искаме да създадем у клиента и да кажем доверие, лукс, органичност, просто в зависимост от това какъв е продукта, можем да изберем и цветовете, които отговарят на съответната тема, за да може още чисто визуално този човек да се почувства спокоен и да си каже, да, това е моят продукт. Аз, може би, тук е момента да се върна на моите любимци с 6000 оферта и 21 работни дни, защото понякога смяната на цветовата палитра в уебсайта не е самоволно решение, дали ще бъде розово, червено или лилаво. Цветовата палитра е изключително важна за това дали потребителите изобщо потребителите в онлайн магазина виждат това, което ние искаме да видим, като например бутона купи. Защото да, може стилистично да изглежда прекрасно, уебсайта да е черно-бял, да речем, но ако потребителите чисто визуално не виждат бутона купи, за да направят поръчка и за да могат да минат към онлайн плащането, това е много сериозен проблем. И да, може би в този случай има смисъл да се помисли за смяна на цветовата палитра, за смяна на цвета на бутоните, на акцентите и защо как да се насочи потребителя така, че той визуално да може да се движи в сайта много лесно от видяла информация за продукта до натиснала всички необходими бутони, за да завърши поръчката и да направи онлайн покупка. От тази гледна точка, имайки предвид, че създаването на онлайн сайт и на онлайн магазин може да бъде много лесен процес, ако знаем какво искаме. Може да бъде и доста сложен процес, ако всъщност решаваме какво искаме в рамките на разработката на онлайн магазина, защото в web всичко общо заето като меню в много богат ресторант.
Нали, всичко може да се направи от техническа гледна точка. Наистина трябва да се прецизира кое ни е важно да се направи сега, за да изпълнява основните функции, които бизнесът си е заложил и респективно кои решения са дълновидни от гледна точка на инвестиция на време и на пари и очаквани приходи от магазина. Та искаш ли да дадем някакъв чек-лист на основните функционалности, които трябва да има един магазин задължително и оттам нататък вече според желанията и предпочитанията на собственика на магазина най-вероятно може да се надгражда. Да, може и в момента винаги препоръката ми е да се фокусираме върху основните неща, за да имаме първо онлайн магазин и впоследствие да започнем да го надграждаме с онези неща, които ни се е искало да имаме. Тъй като, гледайки реалистично на нещата на един магазин, който току-що стартира, програма за лоялност не му е нужна, защото той просто все още няма клиенти, няма кой да бъде лоялен. Тоест тази функционалност спокойно може да се отложи във времето и като време за разработка и като финансов разход, докато може да се инвестира тези пари, да кажем, в реклама и маркетинг, за да достигнем до потенциалните клиенти. Така че като функционалности и основното нещо един сайт да стане онлайн магазин е да има каталог с продукти, да има съответните снимки за всеки продукт, да има реално ясно, чисто представено описание, заглавие, цените, както се изисква да бъдат. Естествено, бутона да върви в количката или купи сега. Естествено, следващата стъпка и процес е да имаме функционалната количка и процеса на поръчка, така че да може да се мине през отделните стъпки, в които клиента казва какво иска, как иска да го получи, да плати за него и съответно да може да върне обратна информация като ревю, дали е доволен, дали услугата, продукта са го удовлетворили. Начините на плащане са много важни. Ти вече го спомена, наложения платеж, той продължава да е цар на пазара и основно потребителите се стремят към него, когато говорим за България. Сега положителното е, че има една тенденция на увеличаващи се клиенти, които плащат дистанционно и това най-често се случва като стимулирано от самите търговци. Дават отстъпка, дават промоционални кодове или изпращат безплатна доставка, защото това им помага и те да имат една предвидливост, намаляват се рисковете от невзети поръчки. Така че това е много важно. Какви са начините на плащане и как ще ги изберем. Какви са начините на доставка, т.е. какви са възможностите, които клиента може да избере от класическите куриерски услуги, които можем да наемем като търговец, през възможностите за взимане от собствен обект или личен разнос и транспорт, когато разполагаме с транспортни средства и екип. Отново, много важен избор, отново в резултат на анализ както на целевата аудитория, така и на възможностите, които имаме като търговци. Друго много важно нещо е да има контактна информация, в която е представено са представени начините, по които могат да се свържат клиентите с нас, където са всички условия за поръчка, за доставка, за самото сключване на този договор за дистанционна продажба, където са политиките, условията за ползване. Въобще цялата тази информация, която дава прозрачност и така една сигурност в клиентите, че ние сме реален търговец, те могат да се свържат с нас, да ни намерят, ако са доволни, ако не са доволни. Просто е ясно кои сме. И понеже ти го спомена по-рано за Германия, в България също има изискване в сайта, в онлайн магазина, да има тези данни на търговците. И това е един от белезите, които като потребители ние следва да проверяваме преди да правим поръчки от сайтове, които ни предлагат много изгодни оферти, защото първият белег, който казва, че твърде хубаво не е хубаво и могат да ни излъжете, е липсата на информация за търговеца. И като наименование на компанията, и като номер на регистрация в търговския регистър, дали ще е ДДС номер, все едно нещо, което е еднозначно да го идентифицира като търговец.
Естествено, другото нещо, което е много важно да има сайт, онлайн магазин, аз вече го споменах, това е мобилната оптимизация, за да можем да бъдем там, където са нашите клиенти, т.е. на мобилни устройства, постоянно в движение. И това, което много често системите предлагат, са автоматичните имейли за потвърждение. Т.е. когато се изпраща дадена поръчка, минават едни автоматични съобщения, които уведомяват и клиента и администратора на магазина, че има такава поръчка, че тя е успешна и какво се случва с нея. В някои случаи можем да имаме многостъпкова такава мейл комуникация, т.е. за всеки един от етапите на изпълнение на поръчката до последния момент и последния имейл, който би следвало да бъде представяне на завършения процес и молба или призоваване към оставяне на ревю, обратна връзка за това колко са удовлетворени или не са, съответно клиенти. Така че това са основните елементи, без които самия онлайн магазин няма да бъде функционален, няма да изглежда довършен, така както ни се иска да се представим пред клиентите и естествено ще загуби доверието на потенциалните такива още със създаването си. Така че следва да осигурим този процес напълно. Може би преди момичета да ги е заболял главата от всички технически неща, които им разказахме. Е важно да подчертаем, че онлайн магазина по своята същност има две особености. От една страна, това е инструмент, който позволява на бизнеса да расте експоненциално, защото не е ограничен географски. Онлайн магазина дава възможност на всеки бизнес да продава своите продукти и услуги. Дали ще бъде в цяла България или ще бъде в цяла Европа, нали, въпрос на техническа настройка, но от друга страна той има своите юридически и законови изисквания. Създаването на онлайн магазин не е нещо, което ние правим еднократно, плащаме на един IT екип и там вече имаме онлайн магазин. Поддръжката на един онлайн магазин изисква създаването на GDPR политики, създаването на условия за ползване на магазина, създаване на политика за връщане на стоки и на продукти, освен ако те не са изцяло дигитални. Изисква една постоянна поддръжка, изисква регистрация на онлайн магазина в НАП, съставя моята любима наредба 18, която преди няколко години разбуни духовете, нали, как се прави, защо се прави. Има различни условия за управление на онлайн магазина с фискален апарат или без фискален апарат. Тоест, трябва да подчертаем, че това е една допълнителна дейност. Те не случайно и разглеждат онлайн магазина като, нали, реален бизнес и онлайн бизнес и той изисква и има своите специфики по отношение на осчетоводяването, по отношение на юридическото обслужване. Това е допълнителна бизнес линия, която категорично изисква своя фокус. И една от причините, поради която с Алекс говорим, че е много важно да имате контакт, връзка и професионален технически екип, с който да можете да работите в дългосрочен план. Не просто да ви създадат един онлайн магазин за, да речем, изкушаващата цена от 500 лева. Е, че този онлайн магазин в момента, в който бъде създаден, той тепърва започва своя живот, за да може да бъде все по-ефективен, да увеличава своите продажби и респективно да привлича все повече лоялни потребители. Тъй като го казахме това с звездичка и под черта, искаш да си поговорим за продажбите, преди да стигнем до логистиката. Как да речем, направили сме го онлайн магазина, избрали сме екипа, избрали сме дизайна, избрали сме функционалностите, качили сме първите продукти. Как да стигнем до първите продажби, особено ако сме малък бизнес и както с теб си говорихме в началото, бюджета и хората винаги са ни ограничени, а пък трябва да ги избием тия пари. Тук по-скоро аз ще те питам как, нали? Ти си маркетолога. Аз мога да ти кажа как. Аз бих подходила по два начина. Единият вариант е да инвестирам всички тези пари, единствено след като съм сигурна, че хората ще купят. Аз като маркетолог това, което бих направила е и това, което многократно съм правила, е да направя кампания на продукт, за който ти трябва просто една лендинг страница и казваш, че ще излезе на пазара след 2 месеца, да пуснеш за 500 лева реклама и да видиш какъв интерес имат хората към него да го купят и ако има интерес, дигни го онлайн магазина, ти имаш примерно 500 потенциални клиента.
Тоест, за мен тестването и валидацията е свързано с пари. Не просто имам една добра идея, сега ще вкарам едни пари, ще си направя онлайн магазин, после ще си кача стоките и ще чакам хората да го купят, нали, което може би не е най-добрият подход. Аз сега тук да кажа, написала съм книга. Нали, метода Браво ми се казва книгата, вътре ги обясняваме тези неща, маркетинговите. Втория вариант е Амазон. Амазон продават в цял свят. Създаването на един Амазон магазин е относително бързо и лесно. Изглежда безплатно, не е, защото проблемът с големите глобални платформи, като Амазон, да речем, също има своите юридически изисквания, нещо на което трябва да се обърне внимание. Също има изисквания за това да имате fulfillment, да речем, склад, от който да се изпращат стоките или да решите дали да ги оставите в Амазон, което означава да затворите едни пари, защото те имат едни минимални количества и така да си направите магазина. Приемаме, че това сме го сметнали, че ще сме на печалба. Стартирането на онлайн магазин в Амазон обикновено е свързано с реклама. Защото ако бранда не е познат, нали, стартирайки нещо съвсем в началото, аз като маркетолог, затова винаги препоръчвам да се инвестира в брандинг, защото това е дългосрочна стратегия и във времето започва да ни носи продажби без да инвестираме пари в реклама. Но когато бизнесът е първа стартира, никой не е чувал за бранда и никой не е чувал за продуктите, минимални ресурси за реклама. Нали? Говорим за 100, 200, 300, 500 долара, евро, за да можете да тествате как работи пазара. Нали? Със сигурност бих пуснала реклама само на един пазар, най-близкия до склада, за да могат да са минимални разходите за транспорт и максимално кратко времето за доставка. Бих пуснала реклама само на един продукт, да речем бестселър продукта, и след това бих препродавала другите продукти от портфолиото като фоллоуъп. Да речем, ако хората са доволни от това, което са купили, мога да им кажа, имаме и други продукти от серията. Но аз при всички положения първо бих инвестирала в това да се убедя, че пазара би купувал моите продукти на моята цена за моето предлагано време за логистика. И затова с теб ще си говорим за логистиката, защото сроковете за доставка, вида на доставчика, партньора, който ти доставя, са всъщност изключително важни критерии за това дали партньорите ще се върнат или няма да се върнат при теб. Само го маркирам пак от личен опит, защото той личният опит може би е най-важен в тази ситуация. На българския пазар куриерска компания Speedy предлага най-ниските цени. За съжаление, предлага и най-лошото обслужване. И е твърде често пратките да са загубени, недоставени, липсва куриер, нещо се е случило, хората не могат да си получат пратката. Нали, аз в момента живея в Белгия. В Белгия имам същия партньор пък с 3 доставчика. Аз като видя, че те ми доставят стока, никога повече не влизам в този магазин да си купя. Защото пратката винаги е загубена, нещо се е случило и макар, че онлайн магазина е прекрасен, потребителското преживяване е страхотно и хората чисто технически и маркетингови са си направили нещата топ, изборът на грешен логистичен партньор е причината, всъщност аз никога повече да не желая да пазарувам от този онлайн магазин. И логистиката и партньора, с който един онлайн магазин работи, е ключова за това дали клиентите ще продължават да купуват или няма да купуват. Затова, честно казвам, няма никакво значение Еконт колко ще си увеличат цените. Просто защото Еконт се доставят пратките. Особено когато дойде периода между ноември и декември месец, да не кажа средата на януари, когато са всички кампании на Black Friday и Speedy изчезват за период от месец и половина, Еконт продължава да си доставят пратките. И това е ключово. Ако ти си инвестирал няколко хиляди лева бюджет за реклама, за да си пуснеш всички промоции, всички намаления и да си изчистиш, да речем, складовите наличности по Black Friday и да речем, нямаш собствен транспорт и логистика, ЕБАК не случайно поддържат собствен транспорт и логистика. Те не разчитат на някой друг куриер да им достави пратките. Защото логистиката е част от потребителското преживяване и то е част от онлайн магазина. Ти си на ход и освен, че се занимаваш с логистика, имаш и софтуерни продукти, които са свързани с логистиката и с управлението на складове. Искаш ли да започнем от там, защото това е много важен компонент от онлайн търговията? Да, онлайн магазина като част от веригата на доставки е интересен компонент, който за съжаление все още много
много компании така не му обръщат специално внимание, въпреки че той има своите нужди и така, ресурсите, които са необходими за него, стават все по-значителни. Това е с оглед на както софтуерното обезпечение на онлайн магазина като система, така и връзката му с софтуера за управление на бизнеса. Дали ще бъде някаква ERP система или един обикновен CRM, просто за управление на клиентската база. Така или иначе, онлайн магазинът трябва да може да се интегрира с тези системи и оттам насетне да може да се управляват складови наличности, етапно на управление на самата поръчка, наличностите въобще дали ги има, ако не при нас, то при нашите подизпълнители. Тоест да говорим за една интеграция на онлайн магазина, както с предишните участници в веригата на доставки, така и с следващите след онлайн магазина, които са именно нашите доставчици. Най-често ти споменат, това са куриерските услуги. Тоест, ние сме зависими както от предишните, така и от следващите. И това е много важен аспект, на който трябва да обърнем внимание. Най-често срещам грешката, наличностите, които са необходими за продажба през онлайн магазина, да не са отделени в самостоятелна складова база. Не физически, а чисто като стойности. Тоест, очаква се някой, когато поръча продукт, ние първо да почнем да го търсим, имаме ли го наличен, в кой наш обект е, в кой наш склад е, и тогава да се взимат решения как да се изпрати, по какъв куриер да се изпрати. Нали? Цялото това... Другото ми любимо. Поръчахме продукт, всичко е супер, звънят ти по телефона 3 часа по-късно и ти викат, ми нямаме го продукта. И аз се побърквам, защото трябва да започна отново целият процес на търсене на същия продукт, да речем от алтернативно място. Да. Това е много сериозен проблем и за съжаление България като че ли се среща много често. Сега за другите пазари ми е трудно да кажа, но аз също през последната година, свършвайки ремонтни дейности вкъщи, опитвайки се да се здобия с дадени материали и продукти, установих, че всъщност много от онлайн магазините нямат собствени складови наличности, т.е. те просто препродават продуктите на производители и вносители. Когато някой иска да си го поръча, рано те казват, чакайте сега да видим дали го има в склада на вносителя. Аз казвам, мога да ви кажа, че го няма, защото аз първо звънях там. Така че няма нужда да го търсите. Аз искам да знам, вие имате ли склад? И се оказва, че може би близо 80% от всички търговци, с които се свързах, всъщност нямат собствена складова наличност. Тоест, те нямат, дори много често нямат склад, използват складовете, които са на вносители и производители. Тоест, това е един доста неустойчив модел от гледна точка на обслужване на клиенти. И всъщност има магазини, да кажем, за светителни тела, на които никога повече няма да се обадя, защото знам, че те нямат нищо. Те имат просто едни хубави картинки в един онлайн магазин, но зад него не стои нищо, което е изключително сериозен проблем. Така че тук въобще дори не искам да говоря за тези препродавачи, по-скоро си говорим за истинските производители и вносители, които имат верига на доставки, която е свързана с техни доставчици, изпълнители и партньори, нали, на ниво доставка. Защото това са истинските онлайн магазини, които могат да прогнозират и да планират търсенето и да предават информацията в веригата на доставки в момента на нейното постъпване. Това е изключително важен процес, защото много често логистиката се бърка само единствено с транспорта. Всъщност в логистиката като процес има много повече неща. Транспортът е една част от нея, но всъщност предаването на информационните потоци е едно от най-важните неща, защото дори да имате задвижена доставка и поръчката да се изпълнява, този, който ще очаква доставката, без значение къде се намира в веригата на доставки, ако не знае за нея, той няма как да я очаква всъщност. И вие естествено ще ме доставите в най-неподходящия момент, вероятно и вид, и това естествено ще доведе до забавяне на целия процес. Така че е много важно онлайн магазина да се гледа като част от цялата система и да бъде обезпечен с ресурси
и съответните физически наличности, когато говорим за такива. Защото мен изключително много ме дразни, като искам да си поръчам обувки онлайн, да трябва да ходя да търся в кой физически обект всъщност ги имат налични в моя номер, дали още мога да поръчам нещо там, кога ще дойде, къде ще ми го пратят и така нататък. Което е част от потребителското преживяване, което си говорихме с теб. Тоест, разглеждайки онлайн магазина, когато клиентът е в онлайн среда, той очаква да остане в онлайн среда от началото до края на процеса. И освен това, говорихме си в началото за това, че малки и среден бизнес в България все още не е достатъчно дигитализиран, обаче това не означава, че клиентите не стават все по-образовани. Именно заради отворените пазари и заради възможността клиента да си поръча не просто от България, ами да си поръча от Италия, от Германия, от Англия, от Китай, откъдето и да е било. А ако един онлайн магазин не може да му предложи конкурентни условия, като да речем доставка, аз в момента съм в процес на купуване на дивани и съм в Белгия и белгийците ми казват, срока ви за доставка е 10 седмици. Да, ама на мен срока ми за доставка от Италия, който е директно от производителя до Белгия, първо струва по-малко пари и после 4 седмици. Защо? Защото белгийците чакат да си натрупат поръчки, да си поръчат всичко от Италия и да ми го донесат на мен. Да, ама аз мога да направя същото нещо. Нали? Дори да не говориш всички необходими езици, ChatGPT говори на всички нормални езици. Тоест аз нямам проблем вече да се разбера с който и да е било, където и да е било по света и да си купя каквото ми трябва онлайн. Това е много важен ключов елемент, говорейки за доставката, обслужването на складовите пространства и всички предизвикателства, с които се срещат и първо ще се срещат онлайн търговците и следва да се вземат под внимание. Не знам дали е маркетингов или технически елементи, в коя част от двете кошнички трябва да го сложим, но със сигурност е тема, която следва да се вземе под внимание. Почти ни изтече времето и освен да поканя момичетата да зададат своите въпроси, ако има такива в чат секцията, може би е време да те попитам, аз дали пропуснах да те попитам теб нещо, а пък би било важно да споделим в рамките на тази тема. Важно, може би в основни линии по отношение на избора на платформа и как да подходим в създаването на онлайн магазин. Това е как ще бъде създаден като архитектура. Т.е. преди да говорим за дизайн и функционалности, ние трябва да сме сигурни как ще подредим продуктите, кои ще ни бъдат фокус и как всъщност клиентите ще достигат до тях. Следващата стъпка е да решим как ще изглежда, дали имаме тази бранд идентичност или първо трябва да я създадем, за да можем да я създадем по онази целева аудитория, към която сме се насочили. И тук бих посочила като много важен елемент да се фокусираме върху конкретна група. Няма как да очакваме и да искаме всички да ни бъдат клиенти. Продуктите обикновено си имат своите ползватели, услугите също и би следвало това, което искаме да предлагаме, да го насочим към хората, от които имат нужда от него, на които ще реши даден проблем. Нали, ако има и някой друг, който случайно междувременно му хареса и стане наш клиент, супер, но е много важно да отчитаме и демографските фактори, като това къде се намират, на каква възраст са хората, какъв пол са, ако щете, какъв достъп до интернет и до услуги и продукти имат, за да можем въз основа на това да фокусираме тази стратегия, която спомена и ти. Важно е да не търсим най-евтиното решение, най-бързото решение, да караме поетапно и да надграждаме магазина. Т.е. започваме с нещо съвсем основно и в последствие въз основа на нуждите на нашите клиенти, не това, което ние искаме. Виждаме това, което те имат нужда, да го надградим и функционално, и визуално, и стратегически, ако ще. И сега да кажем къде могат да се свържат с теб. Ако искаш да оставим един имейл адрес, ако някой иска да ми пише, много ще се радвам да си поговорим така и ако мога да ви бъда полезен с нещо допълнително. И ме моля да им пуснеш имейл в последствие. Аз ще го пусна след това в групата. Последен шанс за въпроси към Алекс, към мен, за маркетинг, за технологии, за дизайн, за вашите онлайн магазини, брандове, марки или всичко останало, или ние ако завършим 12:30, ще сме като германците, съвсем цепим минутата. Добре, не виждам въпроси. Алекс, аз какво да ти кажа? Благодаря. На мен винаги с тебе ми е много хубаво. Независимо дали пием коктейли или си говорим онлайн за магазини, Симона ни писа.
с въпрос. Ти не знам дали ги виждаш чатовете, но тя ни пита дали препоръчваш всички магазини да имат детайлна продуктова страница. Да, задължително е, за да може на нея да се представят онези продуктови предимства, които също ще бъдат конкурентни и които клиентите ще вземат предвид при решението си за финална поръчка. Няма как просто с картинка и заглавие да кажем купете си нашия продукт, като не сме дали информация за него. Вече на самата страница тя може да бъде представена като лендинг страница, която да е различна, не е нужно да бъде шаблонна с всички останали продукти и всъщност така да я подредим, че да посочим най-важните предимства, какви проблеми решава, да дадем отзивите от нашите клиенти, които вече са изпробвали продукта и съответно да ги призовем да си го купят и да го пробват. Там може да дадем гаранции за удовлетвореност, за връщане на суми и така нататък. След продажба. Аз какво те карам да правиш с моите продуктови страници, защото това ще и помогне на Симона много. Мен това Александра, което ме е научила, е, че всъщност само горната част, нали, горния панел, където е снимката, цената и краткото описание на продукта е фиксирано в WooCommerce. И реално всичко надолу е абсолютно свободно и можеш да го дизайниш по начина, по който желаеш и да сложиш елементи, които ти желаеш, нали така? Точно така, да. Те ще бъдат важни за конкретния продукт. За някой може да имаме повече видеа, за други може да имаме снимки. Всичко е въпрос и на маркетинг. Тук е хубаво екипа да работи като цяло, да не е самостоятелно идея на техническо решение или само на визуално решение, за да може посланията да бъдат подредени логически последователно и информацията да бъде представена по начин, по който да създава това доверие и да кара клиента да си купи продукта. Да. Иначе аз от личен опит ще кажа, че трябва да тествате long copy и short copy, защото няма никакво значение нито пазара, нито продукта. Тествали сме с доста по-стегнати продуктови страници, работят. Тествали сме и с доста по-подробни информативни веб страници, също работят. Зависи изцяло от продукта. Тя Симона ни пише още малко. Аз не знам дали не мога да включа камерите и звука. Да. Добре, явно сме успели да отговорим на въпросите им. Алекс и момичета казват благодаря, също като мен. Беше изключително удоволствие за мен да те видя. Вълшебно лято да ти пожелая. Благодаря. На вас също, ако някой има въпроси, може да ми пише последствие и ако искате да работим заедно, също ще ми бъде приятно. На мен ми трябват 5 минутки, за да пусна мейла в групата. И благодаря на много. Благодаря на момичета, благодаря Алекс на теб. Ще се видим другия месец с нова тема. На теб вълшебна лятна ваканция и чудеса ти пожелавам днес. Благодаря. На вас също и до скоро. До скоро.